Цветан Цветанов се оказа най-обществено опасният българин. Сега, кое е вярно? Вярно е или че е най-обществено опасният българин бандит, или е вярно това, което с очите си по вашата телевизия видях. Миналата година България има министър, наречен Йовчев. Но Йовчев не е в Германия. А се отварят широко портите на Федералното министерство на Германия. Появява се на стълбите държавният секретар на Германия, на най-развитата и правова държава в Европа. И посреща, тя се казва Емили Хавър, и посрещат Цветан Цветанов и му пожелава пак да работят заедно. Сега декември Хабат, най-мощната, да не казвам, че те управляват света. Това всичко, което ти говориш е така. И между другото, и Бойко Борисов, и партия ГЕРБ по някакъв начин се опитаха да дадат публичност на своето мнение заради втората присъда на Цветан Цветанов. И съдебната система в България скокна. И казаха, че това е вмешателство и че никой няма право да се вмесва, когато един втори съд. Значи, няма да кажа лоша дума и никога няма да квалифицирам български съдия с някакъв плод, с някакъв зеленчук или така нататък. Но проблема не е само наказателно правен. Проблема е конституционен и административно правен и затова, именно заради административно правния въпрос мога да взема думата. Защото 1988 година съм писал статия за усъвършенстване на административното правосъдие. Не с Аврам Бакалина, а с професор доктор Живко Сталев. Защото 90-та година първите закони, прияти във Великото народно събрание, бяха мои. На закона за административното производство, да се разшири съдебния контрол върху администрацията, да се махнат, ако си спомняш, всички административни и особени юрисдикции. Тътриха ги съдиите по районни съвети, в комисия по член 15 от закона за държавното влечение, комисия в комитета за териториални и селищно устройство. Сега въпросът е, когато един съдия дава едно разрешение, че дадено лице може да се послушва, защото така изисква Конституцията като една гаранция, че няма да има злоупотреба с вас, следва акт на министъра. Министър има оперативна самостоятелност и право на преценка. Това, което казваш, ще е тълкуване обаче. Това е мое тълкуване, защото има Конституция, тази Конституция има пряко действие. Тя дава разделение на властите, но не казва, че България е съдебна република. Казва обратното, че България е парламентарна република. Тя избира правителството и казва нещо много важно. Правителството, а не съда, осъществява вътрешната политика в страната. Вътрешната политика в областта на националната сигурност, борба с наркотрафик, битови кражби, каквото ти дойде на ум и тероризъм се осъществява от органа на управление в съответния ресор. Това е министъра. И ако в България министъра няма право да прецени съобразно оперативната обстановка, щом има законовите основания на лице, има решение на съд дали да приложи, дали не, да закрием министерството. Да направим стотина души, да пазят депутатите и да туриме бежанците от МВР, да ги интегрираме. Че какъв е този министър, който да няма право в една сложна оперативна обстановка при наличието на разрешение на съд да прецени дали да приложи или не разузнавателно средство? Ами защо тогава трябва да издава акт? Със съдебното решение да вървим. Разбрах твоята теза.